Квасът на фарисеите от Михаил Арго. Пролог. Фарисей. Какво всъщност означава тази дума? Днес я свързваме с човек, който е фалшив, лицемерен, престорен, дори предател. Рядко обаче тя става предмет на проповеди или на сериозен размисъл. Може би защото сме убедени, че този етикет не се отнася за нас. Напоследък е модерно да бъдем истински, да не крием недостатъците си, да сме автентични. Срамът е чувство от друго време, отхвърлено като ненужно. Стремим се да бъдем своята най-добра версия, която обаче често се променя с посоката на вятъра, носещ нови учения и философии. И въпреки тази претенция за автентичност, накъдето и да се обърнем, виждаме лицемерие и празни приказки. Как да избегнем лицемерието и фалша в един свят, в който новият вид общуване в социалните мрежи позволява да бъдем актьори с много лица? Как да различим истината от лъжата? Исус предупреди учениците си да се пазят от влиянието на фарисеите, които получаваха правилните неща, но не живееха според тях. Матея 16 глава, 6 стих. Днес е модерно да бъдеш инфлуенсър с много последователи, да бъдеш пример, който другите да следват. Но как избираме гласовете, които да говорят живота ни? Исус казва, че по плодовете се разпознава истинското от фалшивото. Външната форма на успешен живот може да бъде постигната, но съдържанието зад обвивката е друго нещо. Добре е да се получим от грешките на фарисеите, които бяха духовни лица, изгубили силата на своето положение. Те твърдяха, че познават истината, но сърцата им бяха като паметници на едно мъртво взаимоотношение. Надявам се тази книга да спомогне за поставянето на някои важни въпроси, на които е добре да търсим отговор. Квасът е субстанция, която лесно се разпространява, разширява и влияе, дори когато е в малко количество. Малките решения, малките компромиси могат да променят реалността, в която живеем. Първа глава – малко история. За да разберем едно учение или поведението на определена група хора, трябва да се запознаем с историята им, мотивацията зад техните действия и целите, които са следвали. Поговорка от онова време гласи: ако само двама души отидат на небето, единият от тях ще бъде фарисей. Йосиф Флавий, еврейски историк от първи век, пише: фарисеите живеят пестеливо, въздържат се от вкусни ястия и следват повелите на разума. Каквото разумът им посочи като добро, това правят. Те почитат старците и каквото кажат, фарисеите не им противоречат. Те били известни сред съвременниците си с високия си морал и религиозен авторитет. Самата дума фарисей или пруши на иврит означава отделен или сепаратист. Произлиза от стремежа да се отделят от всичко, което е нечисто или несвято. Този стремеж се оформя след завръщането на евреите от Вавилонският плен, когато част от народа започва да се отделя от влиянието на нечистите народи около тях. В дните на втория храм се оформят две главни религиозни течения – прушим или фарисеи, представители на средната класа, занаятчи и учители на народа. Те вярвали в устните предания и активната роля на човека в спазването на закона. И другата група – садуким или садукеи, които представлявали аристокрацията, свещениците, които се придържали само към писания закон, Тората и храмовото богослужение. Фарисеите, въпреки че били малцинство в Синедриона, върховният религиозен съвет, имали голямо влияние, тъй като се ползвали с доверието на народа. Йосиф Флавий твърди, че дори ако фарисеите изкажели мнение против царя, хората им вярвали безпрекословно. Синедрионът пък от своя страна се състоял от садукеи, фарисеи, първосвещеник, други свещеници и водачи от аристокрацията. Фарисеите вярвали, че са духовни наследници на Моисей и пророците. Те твърдели, че освен писан закон съществува и устно предание, дадено от Бога на Моисей и предавано през поколенията. Устният закон включва тълкование на кодове, ритуали, поклонение, междуличностни взаимоотношения, закони за ястия, фестивали, брачни взаимоотношения и други. Една от функциите на устният закон била да пояснява Моисеевия закон и да го прилага в ситуации, които не били описани. Например, в събота било забранено да се работи.
Но самата дума работа не била дефинирана в детайли. Фарисеите открили текст, който казва, че ако волът ти падне в яма в съботен ден, можеш да го спасиш. В допълнение, фарисеите получавали, че животът винаги има предимство над всеки закон в Тората. Те ревностно пазили всички заповеди, а също и устните предания, общо над 600, като преди всичко почитали съботата и спазвали предписанията за ритуална чистота в храненето. За разлика от тях, садокеите представлявали свещеническата класа и аристокрацията. Те били силно консервативни, придържали се строго към Тората и храмовото богослужение, като отхвърляли устните предания и доктрината за телесното възкресение. Конфликтът между двете течения има дългогодишен и широк социален и религиозен оттенък. Един от аспектите на този конфликт е културният. Садокеите симпатизирали на елинизацията в обществото, докато фарисеите се противопоставили. Много евреи били обезпокоени от усилията на елините да разпространяват светската си философия и езическата си религия сред народите на новозавладените си територии, включително и над тях самите. За да се преборят с тези процеси на асимилация, фарисеите вербували нови последователи и привърженици не само в Йерусалим, но и в останалите части на света, където евреите и техните традиции били заплашвани от местните обичаи и влияния. Фарисеите възраждат схващането, че еврейският народ е избран от Бога със специална цел и че Божието обещание за благословение е условно, докато те търсят и почитат Бога. Фарисеите били ревностни за еврейската вяра и здраво държали месианската надежда. Те вярвали, че ако всички евреи се посветят на вярно изпълнение на Мойсеевия закон и на устните предания, Бог ще изпрати своя Месия и ще избави Израел. Книгата Левит посочва специфични ритуали за очистване на свещениците, които служили в храма. Фарисеите налагат идеята, че всички евреи трябва да прилагат ритуалите, предназначени за очистване на свещениците, в ежедневния си живот. Във всекидневието си те често прилагали закона доста буквално. Строяли къщите си близо един до друг, за да могат да споделят храната си и да си гостуват в събота, поради ограниченията в разстоянието, което можели да изминават. Пред домовете си те изграждали естествени камени басейни, за да практикуват ритуалите за очистване. По време на хранене символично отделяли 1/10 част на страна за Бога. Поради подобни схващания и практики, те често влизали в конфликт с садокеите, които отговаряли за ежедневните служби в храма. Друг аспект на конфликта между садокеите и фарисеите е юдейско-религиозният. В храма се извършвали жертвоприношения и всички останали ритуали според закона в Левит, а в синагогата се четял законът и се извършвала молитва. По онова време садокеите слагали за първосвещеници само хора от своята каста. Затова фарисеите превърнали синагогата и служението в нея в алтернатива за народа. Въвели получаването и четенето на писанията, което направило Тората достъпна за всички. Това спомогнало за образоването на народа на Израел. Синагоги се изграждали навсякъде, а в събота и в пазарния ден, четвъртък, се четяло Словото. В резултат на тази фарисейска политика възникнали школи по изучаване на Тора, закон Божий. Трите най-големи по времето на Месията Йошуа били тази на Гамалиел, при когото учил и апостол Павел, на Шамай и на Хилел. Появили се така наречените хасидски дворове, един праведен учител или рави и група ученици, или талмидим около него. Такъв хасидски двор създал и Месията Йошуа, Исус Христос, и той бил в качеството си на рави и имал ученици около себе си. Сред фарисеите имало две школи, основани върху ученията на двамата равини, Шамай и Хилел. Шамай призовавал за стриктно придържане и тълкуване на закона, докато Хилел давал по-голяма свобода пред прилагането му. Последователите на Шамай насаждали омраза към всичко римско, включително и данъка, поради което бирниците, които събирали тези такси, били считани за персона нон грата. Неговите ученици искали да обявят извън закона всякакви взаимоотношения
включително и търговия, с езичниците. Докато учението на Хилел се противопоставило на такива крайни решения, едно от най-известните поучения на Хилел гласяло: това, което е омразно за теб, не го прави и на другите. Това е цялата Тора. Останалото е обяснение. Иди и учи. Вавилонски Талмуд, Шабат 3. По-късно това схващане е включено в учението на Исус от Назарет и е известно още като златното правило. В крайна сметка, двете школи развили такава враждебност една към друга, че отказвали да участват заедно в поклонение. Фарисейски доктрини. Въпреки критиките, фарисеите изграждат една от най-задълбочените и структурирани теологии по онова време. Ето основните им вярвания. Първо вярване. Божият суверенитет и човешката свободна воля. Бог контролира всичко, но личните избори могат да променят хода на живота. Второ. Възкресението на мъртвите. Те вярвали, че мъртвите ще възкръснат, учение, което садукеите отричали. Трето. Живот след смъртта. Те вярвали в награда или наказание, в зависимост от делата на всеки човек. Четвърто. Месианска надежда. Очаквали Божият Месия, който ще установи своето царство на земята. Пето. Съществуването на духовен свят. Те приемали реалността на ангели и демони. Шесто. Богът на Израел като създател. Фарисеите вярвали, че Яхве е всемогъщ, всезнаещ и вездесъщ. Има още една влиятелна група, която се споменава в религиозните книги – книжниците. В древен Израел книжниците са били учени мъже, чиято работа била да изучават закона, да го преписват и да пишат коментари по него. Те били наемани и в случаите, когато възниквала нужда от писмен документ или когато се налагало тълкуване на правен въпрос. От времето на книжника Ездра до Исус, което обхваща и периода на около 400 години между изписването на Стария и Новия Завет, книжниците обхващат разнообразна група. Селски писари, царски писари, мъдреци, както и автори на голямо количество литература, в това число и тази, която в последствие се превръща в неканонична или апокрифна. Книжниците заемали видно положение в обществото и политиката, тъй като въпреки своето разнообразие, те споделили общата роля на пазители, тълкователи и учители на еврейските писания и традиции. Това ги поставил в неизбежен сблъсък с Исус, който получавал народа без да се поставя под авторитета им. Той не следвал техните тълкования на писанието и не отговарял на представите им за очаквания Месия. В Новия Завет книжниците почти винаги се срещат като група. Често обаче се споменават заедно с други групи, с фарисеите 18 пъти и с главните свещеници 21 пъти. Трите групи никъде не са описани заедно. Изрази като книжниците от фарисеите в Марк 2 глава 16 стих и Деяния на апостолите 23 глава 9 стих водят до извода, че през първи век книжниците биват свързани с различни секти и религиозни групи сред юдеите, както сред фарисеите, така и сред садукеите. Писарите се отнасяли много сериозно към работата си по съхраняването на писанието. Те преписвали Библията щателно, като броели дори буквите и интервалите, за да гарантират, че всяко копие е правилно. Можем да благодарим на еврейските книжници за запазването на старозаветната част от Библията. Те били учители на народа и тълкователи на закона, широко уважавани от обществото заради своите знания, отдаденост и външен вид на спазване на закона. С времето книжниците започнали да придават по-голяма тежест на традицията, отколкото на самия Божи закон. Те тълкували закона толкова буквално и подробно, че често пренебрегвали неговия дух. Подобно на книжниците, и фарисейското учение било надграждано с добавени човешки правила, което е забранено. Традициите и писаното слово имали еднаква тежест, в което ги обвинява Исус, когато казва: техните учения са просто човешки закони. Марк 7 глава 7 стих. Въпреки това, фарисеите успяват да постигнат изключителна реформаторска, образователна и социална дейност сред съвременниците си. Това само по себе си е чудо предвид свидетелствата на историци, които твърдят, че фарисейската секта по онова време наброявала едва 6000 души.
И все пак, откъде идва обвинението в лицемерие и фалш? Критиката към фарисеите не възниква от нищото. Много от техните предписания, които привидно се отнасят до изпълнението на закона, всъщност са насочени към неговото заобикаляне. Според един добре известен пример, когато пътували на магаре в събота, те сядали не на седло, а на мех с вода, защото според закона било позволено да се измине по-голямо разстояние по вода, отколкото по суша. Това поведение често става обект на подигравки не само в Евангелията, но и в Талмуда. От 7-те типа фарисеи, изброени там, 5 са откровени лицемери. Първи вид. Шикми или рамо. Човек, който изпълнява заповедите на рамо по показен начин. Те имали обичай да излагат на рамо броя на всичките си добри дела, за да може хората да ги видят и да им се възхищават. Когато се молели, те посипвали главата си с пепел и придавали тъжно изражение на лицето си, като израз на смирение. Втори вид. Никпи, спъващ се. Човек, който в желанието си да демонстрира благочестието си, отива умишлено и ненужно далеч или нарочно върви бавно, като влачи краката си и даже ги удря в камъните. Те били известни със способността си да отлагат добрите си дела, като намират безброй извинения. Трети вид – кизай, кървящ или отраскан. Човек, който, за да не се изкушава от жените, когато ходи по улицата, си затваря очите и така се блъска в дървета и стени или се драска, притискайки се към стените, за да се размине с недостатъчно чист минувач на улицата. Те измервали светостта си с броя и дълбочината на раните, които имат. Четвърти вид. Медухя. Човек, който е толкова смирен, че не смее да държи главата си изправена, но я люлее насам натам и я удря в земята. Колеблив. Пети вид. Фарисей. Човек, който постоянно пита какви са моите задължения, но не от желание да изпълни заповедта, а за да демонстрира благочестието си. Те си водили бележник, в който записвали всичките си добри дела, за да знаят каква награда им дължи Бог един ден. Шести вид. Който има страх от Бога. Тази група фарисеи са мотивирани от желанието си да угодят на Бога. Най-вероятно към нея спада Никодим, за когото говорят Евангелията, както и други фарисеи, които явно или тайно стават последователи на Исус. Йоан 3 глава, 1 стих, 19 глава, 39 стих. И седмият последен вид, който обича Бога и живее в покорство. Забележително е, че появата на Исус предизвиква не само отрицателен интерес сред фарисеите. Всъщност, Исус и фарисеите споделят много общи неща, като вярата в Възкресението и в ангели. И не всички фарисеи му се противопоставяли. Техният основен проблем с Исус бил, че смятали отношението му към закона за твърде либерално. Исус общувал с проститутки, бирници и други грешници твърде свободно. Освен това, той не задължава учениците си да пазят устните предания, които били толкова ценени от фарисеите. Поставил милостта над закона, Матея 13 глава, 23 глава, 23 стих, и учил с власт, без да търси одобрението на религиозния елит. Що се отнася до това, защо фарисеите искали смъртта на Месията, след като доста от тях го приемали, някои изследователи отговарят следното. В онова време, ако някой се провъзгласял за водач или цар и съберял група около себе си, римляните извършвали масови наказания на целият еврейски народ. Фарисеите се страхували от поголовна сеч над народа, поради което поискали предварително смъртта на Ишуа, с цел да предотвратят, ако е възможно, евентуалното му провъзгласяване за цар над юдеите. По-добре е един човек да умре от народа, отколкото целият народ да погине. Йоан, 11 глава, 50 стих. Историята рядко помни добрите ни намерения. Тя помни делата ни и последствията от тях. Дори най-благородната кауза може да се превърне в празна, лицемерна религия, ако в центъра й не стои Бог, а човешкият стремеж към себеправедност. Фарисеите започват с благородна цел да отделят народа за Бога, но в стремежа си да угодят на Бога чрез правила, те пропускат самия Бог, който стои пред тях в лицето на Исус Христос. Търсеха закона, но не познаха този, който го даде.
В желанието си да заслужат Божието благоволение, те пропускат най-фундаменталното послание на Тората, че никой не е свят, освен самият Бог. Макар че фарисеите били реформатори, учители и пазители на закона, с времето тяхната ревност прераснала в буквализъм, гордост и самозаблуда. Днес, както и тогава, можем да видим хора, които се удрят в земята от престорено смирение, влачат краката си в демонстративна праведност или слагат на рамо делата си, за да бъдат видени и одобрени. Лицемерието и духовната слепота не са проблем само на фарисеите. Те са болест, която засяга всеки, който се стреми към външна праведност, без вътрешна трансформация. Всеки може да се огледа в огледалото на Божието Слово. Няма значение каква е външната ни принадлежност, дали сме вярващи, служители или учители. Важно е дали принадлежим на Бога отвътре, с покаяно сърце и истинска вяра, почиваща не на делата ни, а на Неговата благодат и любов. Аз лично искам всяка сутрин да виждам в огледалото не фарисей, който отброява добри дела, а човек, който знае, че няма с какво да заслужи Божията милост и затова я приема с благодарност. 2 глава. Конфликтът с Исус. В предишната глава разгледахме вярванията на фарисеите, които водят до редица конфликти с различни религиозни групи. Един от най-острите конфликти е този с Исус, който открито предизвиква техните учения и поведение. Но в какво всъщност ги обвинява Той? И от какво трябва да се пазим ние днес? Фарисеите са хора от средната класа, които съзнателно избират да се посветят на Бога. Те ревностно пазят закона и се стремят към святост. Извършват образователна и будителска дейност сред народа. На пръв поглед все добри и достойни неща, но именно претенцията им за святост, отделеност и богоугоден живот поражда от тях усещане за превъзходство над останалите. Те започват да вярват, че могат да се справят с греха сами без Божията помощ. Това ги прави духовно слепи, неспособни да видят собствените си слабости. Тяхната чистота остава външна и показна, демонстративна, предназначена за пред хората, но Исус им напомня, че Бог гледа сърцето на човека и изпитва неговите мотиви. Дори когато постъпките ни изглеждат правилни, те могат да бъдат отхвърлени от Бога, ако са водени от егоизъм, страх, завист, съревнование или стремеж към признание. Любовта е единственият правилен мотив. Плътската правда свидетелства за силна воля, дисциплина, посвещение и постоянство, но не извършва неговата воля, защото ражда други, по-страшни грехове, които макар привидно да са скрити, са също толкова унищожителни, като себеправедност, гордост, осъдителност, лицемерие и липса на любов. Нека да ги разгледаме по-отделно и стъпките, които неусетно ни водят към тях. Първа точка. Себеправедност и осъдителност. Лука, 18 глава, от 9 до 14 стих. И на някои, които уповаваха на себе си, че са праведни, и презираха другите, каза и тая притча. 2 души влязоха в храма да се помолят, единият фарисей, а другият бирник. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така: Боже, благодаря ти, че не съм като другите човеци, грабители, неправедни, прелюбодейци и особено не като тоя бирник. Постя 2 пъти в седмицата, давам десятък от всичко, що придобия, а бирникът, като стоеше надалеч, не щеше нито очите си да подигне към небето, но удряше се в гърди и казваше: Боже, бъди милостив към мене, грешника. Казвам ви, че този слезе от дома си оправдан, а не онзи, защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири, а който смирява себе си, ще се възвиси. Човешката правда ни кара да се сравняваме с другите и да ги съдим, дори да ги презираме за това, че се провалят в битките, които ние сме спечелили. Осъдителността е продукт на нашите усилия да бъдем праведни. Тя обаче се проваля в това да разкрие Божия характер като милостив и дълготърпелив. Новият завет
е пълен с примери за Неговата милост и добрина. Дори в Стария Завет има истории, които показват, че милостта му надвишава съда. Една такава история е разказът за пророк Йона, който бе изпратен от Бога до град Ниневия, за да предупреди за идващото наказание поради злите им дела. Пророкът обаче отказа да отиде, защото не искаше хората да избегнат наказанието си. По някаква причина това нарани чувството му за справедливост. Справедливост, в която няма място за милост и прошка. Едва след като преседя 3 дни в корема на риба, той склони да отиде в Ниневия и когато хората се покаяха за делата си и потърсиха Бога, вместо да се зарадва, той негодуваше. Не беше ли редно да се зарадва за спасението на цял един град? Същият пример на негодование виждаме и в отношението на по-големия брат в притчата за блудния син, която Исус разказа на учениците си. Фарисеите също не можеха да разберат Божията справедливост през призмата на милостта и прошката. Бог не благоволи в смъртта на нечестивите. Езекиил 18 глава 23 стих. Но един ден всеки от нас ще отговаря за делата си пред Бога и онези, които са избрали да ходят в пътя на правдата, не от страх или от принуждение, ще получат своята награда. Бог е справедлив и няма да ни онеправдае. Склонността ни да съдим другите и да се сравняваме с тях е признак за болно сърце. Това, че друг се справя по-зле от нас, не ни прави отличници. Ако той е с 2, а ние с 3, всъщност и двамата сме се провалили на изпита. Незаслужената прошка, милост и оправдание предизвикват благодарност и обич, докато себеправедността ражда осъдителност и гордост. Изработената правда струва скъпо и изисква огромно посвещение. Тя е друг вид робство. Исус каза на фарисеите, че бирниците и блудниците ги изпреварват в Божието царство. Те ги изпреварваха, защото осъзнаваха своето състояние и търсиха милост. Техните ръце бяха мръсни, но не и сърцата им. Празната чаша, макар и мръсна, може да бъде изпълнена. Когато си пълен със своята правда, няма място за промяна. За да бъде чисто сърцето ни, трябва да осъзнаваме състоянието му на зависимост от Бога. Както земята се нуждае от дъжда, за да роди плод, така и човеците имат нужда от Божията помощ, за да ходят в святост. 2. Гордост. Гордост е да мислиш, че си повече от другите. Тя е несъгласие с истината. Гордостта, също като себеправдата, е обвързана с сравнение. Усещане за превъзходство. Ако го нямаше сравнението, просто щяхме да бъдем доволни от това, което сме постигнали и което сме. Щяхме да обичаме себе си, без усещането, че нещо не ни достига. Свети Августин определя гордостта още като любов към собствените ни върхови постижения. Но тя не е основно чувство, заложено в човек. Гордостта е вторично чувство, което се появява следствие на нещо друго. Нека да разгледаме различни предпоставки за поява на гордост в живота ни, тъй като това беше втората причина за сблъсъкът на Исус с фарисеите. Постижения в живота. Лесно е да си скромен, когато не си постигнал нищо и нямаш никакви резултати. Но когато си постигнал успех, без значение в коя сфера – материалната, интелектуалната или дори духовната, лесно забравяме кои сме и започваме да се издигаме над другите. Важно е да разбираме, че скромен и смирен не са синоними. Възхищение на хората. Често похвалите могат да станат причина за изкривено възприемане на реалността. Това, че си харесван и празнуван, е повод за радост, не за гордост. Известността и славата възгордяват, но и тежат, защото не са предназначени за нас. 3. предпоставка. Делата. Има хора, които се гордеят с това, че са добри. Те не се облагодетелстват, но се стремят към доброволството и добротворчеството, както пчелата се стреми към меда. Това осмисля живота им и ги кара да се чувстват по-добри от всички останали, което не е съвсем вярно или
им дава предпоставка да смятат, че другите не са така състрадателни и ангажирани с чуждите нещастия и несправедливости, както те самите. 4. предпоставка – знанието. Колкото повече знаеш, толкова повече си склонен да вярваш, че всичко ти е ясно и сам можеш да решиш всеки проблем. Мъдростта и знанието обаче са две различни неща. Мъдростта е изпитано, преживяно знание. Знанието ни казва какво. Мъдростта посочва как. Какъв е пътят да постигнем целта? Човешката мъдрост се обляга на опита и рационалната мисъл, а божествената вижда по-голямата картина и има достъп до пълното познание. Библията ни съветва да искаме мъдрост от Бога, вместо да философстваме и да се простираме до там, докъдето сме стигнали в прилагането на библейските истини в живота ни. Тогава думите ни ще имат сила. 5. предпоставка – природни дадености. Ако имаш природни дадености, които не са твоя заслуга, но те правят по-красив, по-умен или по какъвто и да е начин по-добър от другите, това също може да доведе до гордост. Те те отличават и създават усещането, че си нещо повече от другите. 6. предпоставка – лишения. Прикрита гордост е да си мислиш, че си добър, защото се лишаваш от неща или си мислиш за по-малък от това, което си. Срамежливите хора може също да са горди. Просто това е техният начин да привличат вниманието към себе си. Всичко, което постави прожекторите върху теб, води до гордост, защото те кара да се чувстваш по-специален. Библията говори за планини и долини, имайки предвид човешките сърца, които се надигат и снишават, но не успяват да намерят своето равновесно положение. Точката на среща с Бога е там, където сме голи и открити с Него, без официални дрехи, с които да го впечатляваме, постижения и добри дела, но и без усещането, че си недостоен и малък. Това е също толкова лъжа, колкото и усещането ни за превъзходство. В единия случай си бил достоен настойник на това, което ти е дадено, а в другия не го оценяваш и използваш правилно. Много неща в живота могат да ни накарат да се чувстваме по-големи от другите. Но какво е решението? Господ ни учи чрез притчата за фарисея и бирника, че смирението води до издигане. Но какво всъщност означава смирение? Смирение е да приемеш реалността за това кой си. Нито повече, нито по-малко. И да приемеш съдбата си, такава каквато е определена за теб от Бога. В тези два аспекта ще бъде изпитан всеки един от нас. Ако се опитваш да бъдеш нещо, което не си, или се подценяваш, в теб остава усещането за липса и непълноценност. Ако опиташ да обуеш обувка, която е твърде малка, ще се нараниш. Ако е твърде голяма, може да я загубиш. Разбирането за това кой си е коренът, който ни дава стабилност. Когато този корен липсва, душата ни е объркана и не може да постигне това, за което е създадена. Целта, съдбата, предназначението ни не са следствие на това какво правим, а това кои сме ние. Често се заблуждаваме, че като постигнем нещо ще бъдем забелязани и важни, но тези резултати са кратковременни. Ти не си това, което правиш. Ти си много повече. Ти си Божие дете и Неговият избор почива върху теб. Преди да започне своето служение, Исус се кръсти в река Йордан и това беше знаменателно събитие, защото там за първи път Бог заяви публично своята връзка и отношение към Исус. И ето, глас от небесата, който казваше: „Това е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение“. Матея, 3 глава, 17 стих. Исус беше наречен обичан син, в когото Бог се радва, но веднага след това беше отведен от Божия дух в пустинята на едно уединено място без тълпи и възхищение, и след 40 дни на пост и молитва Сатана се появи, за да го изкушава в момент на нужда и слабост. И какъв беше въпросът му? Ако си Божий син. Мислите ли, че той не знаеше кой е Исус? Той го беше срещал в небето и беше чул думите на Отца в деня на кръщението му. Какво му казваше всъщност? Сатана му предлагаше да използва силата си неправомерно,
за да задоволи своите нужди и да придобие за себе си земна власт. Исус обаче не се поддаде. Той знаеше кой е и не се отклони от мисията си. Синът, според еврейската традиция, представлява своя баща. Исус трябваше да извърши онова, за което беше изпратен от Отец. Той трябваше да живее и умре като човек, за да поема отговорността и наказанието за греха на човечеството веднъж и завинаги, без нужда от друга жертва. Така Исус победи Сатана и върна властта обратно в ръцете на хората, на своята църква. Вторият изпит бе в Гециманската градина, където Исус трябваше да се смири до край и да приеме Божията воля за живота си. Съдбата му бе да умре, и то като престъпник, без да е виновен, с бавна и болезнена смърт. Болката може да те накара да намразиш този, който ти я причинява, да се обърнеш против него. Но Исус прегърна съдбата си до край и ни възлюби. Той прости на тези, които го убиха. Римският войник, който пробода Исус в реброто, откъдето изтече кръв и вода, се изцелява от същата тази кръв. Преданията разказват, че се казвал Лонгин и страдало точно заболяване. След изцелението си той напуска Палестина и проповядва благата вест за Спасителя и неговата любов към нас, грешниците, в Мантуа. По-късно отива в Кападокия, за да избегне преследване. Умира като мъченик за вярата си. Един променен живот от хилядите други. А ние често спорим с Бога, че не заслужаваме това, което ни се случва, че е нечестно и несправедливо. Искаме приятен и добър живот, но пропускаме целия смисъл на живота, който ни е подарен, за да растем и да се променяме, за да го споделим с другите. Исус се научи на послушание от това, което пострада. Ние не искаме да страдаме, защото вярваме, че ни се полага удобен и безпроблемен живот. Следователно, стоим далеч от покорството, което включва жертва. Който изгуби живота си, ще го намери. Смъртта, от която ние бягаме, бе онова, към което той вървеше. Смирение е да приемеш, че си този, който Бог казва, че си. Смирение е да избереш Неговата воля за живота си. Затова и в Господната молитва, с която ни научи да се молим всеки ден, са включени думите да бъде Твоята воля. Ако се молим и живеем така, ще ходим в смирение и доверие. Ще разбираме, че като Божии деца имаме сила за всичко, което е поверил в ръката ни. Тук възниква въпросът как да разберем каква е волята му, каква е съдбата ни. Вижте дарбите и талантите, които е вложил във вас. Ако ти е дал дарба да рисуваш, едва ли очаква да станеш космонавт. Може да кажем, че гордостта е самочувствие, достоинство, самооценка, все качества, които изглеждат полезни в съвременното общество. Но Господ казва, че на горделивите се противи, а на смирените дава благодат, сила. Ти ставаш противник на Бога, което е опасно място, защото си в бунт срещу собствената си природа и предназначение. Когато не знаеш кой си и какъв си, можеш да се опиташ да се дефинираш сам, да бъдеш какъвто решиш, че искаш да бъдеш. Една съвременна теория, с която ни захранва масовата култура, но това води до несигурност, объркване, а дори и до разруха. Горделивите хора могат да бъдат авторитарни, сурови и дори жестоки. Те рядко са щастливи. Ако приемем, че щастието е да си в мир със себе си и с околните, то горделивите трудно го постигат. Те непрестанно търсят планини, които да превземат, за да докажат, че са най-добрите. Когато знаеш кой си, не е нужно да доказваш нищо на никого, а само да извървиш пътя си достойно за царя на царете, който те гледа и облича с благодат, за да издържиш трудностите, защото такива ще има. Дяволът не иска да ни бъде лесно. Но ако ходиш в смирение, няма да издигаш себе си, а него. Трето. Лицемерие. Това е трето обвинение на Исус към фарисеите. Но горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, защото затваряте небесното царство пред човеците, понеже сами вие не влизате
нито влизащите оставяте да влязат. Матея, 23 глава, 13 стих. Лицемер е човек, който говори едно, а върши друго. Той не е искрен, поведението му прикрива злонамереност и егоизъм под маската на чистосърдечие и доброта. Лицемерието не е само лъжа към другите, а често е самозаблуда, най-опасната форма на лъжа. Ето няколко признака, по които можем да разпознаем лицемерието, както в другите, така и в себе си. Първо, лицемерът помага или търси контакт само когато има изгода от това. Второ, лицемерът дава обещания, които рядко спазва. Трето, лицемерът полага огромни усилия, за да го харесат. Четвърто, лицемерът уважава онези, които имат власт. Пето, лицемерът критикува другите, за да изтъкне собствените си качества. Шесто, лицемерът обича да клюкарства и злослови. Седмо, лицемерът говори повече, отколкото върши. Осмо, лицемерът възхвалява постиженията си и обича да е център на внимание. В началото на проповедта на планината Исус шокира слушателите си, като заявява, че праведността на книжниците не е достатъчна, за да стигне някой до небето. Матея 5 глава 20 стих. След това голяма част от проповедта на планината е насочена към това, на което хората са били научени от книжниците, и с това какво всъщност иска Бог. Матей 5 глава 21 до 48 стих. Към края на служението си Исус осъжда книжниците и фарисеите за тяхното лицемерие. Те познавали закона и го преподавали на другите, но не го спазвали. Важен момент от разбирането на проблема при книжниците е представен още в началото на служението на Исус. А те се чудеха на учението му, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като книжниците. Марк 1 глава 22 стих. Подобно е и в Матея 7 глава 29 стих. Юдейските учители редовно цитирали мненията на по-ранни мъдреци и тази традиция на тълкуване започва да се смята за равносилна на Божието Слово. Исус обаче не получава по този начин. Той не цитира древните учители, а демонстрира власт. В синагогата идва човек обладан от нечист дух и Исус го освобождава. Реакцията на очевидците е: и всички се смаяха и започнаха да разискват помежду си. Какво е това? Едно ново учение с власт заповядва и на нечистите духове, и те му се покоряват. Марк 1 глава 27 стих. Подчертаната разлика при новото учение не е толкова в различния тип идеи, а в това, че поучението е придружено с власт. До този момент евреите били чували за освобождение от нечист дух само последните два начина. Чрез хваление, духът напускаше Саул, докато Давид свиреше, и смърт. Когато човек бил под влиянието на нечист дух, единственият начин да го изгонят бил да го убият с камъни. Исус изгони духа, опазвайки живота на човек. Нещо повече. Даде му нов шанс за живот. Невиждана демонстрация на власт. Светът копнее да познае Бога, но не на думи, а на дело. Ние нямаме нужда от поредното философско учение, което само добавя непосилни товари върху хората, а от Божията сила. И ако ние не можем да я покажем на света, е време да паднем на колене и да търсим истината. Човек не може да даде нещо, което няма, а то не може да ни бъде дадено, ако не сме пораснали достатъчно, за да употребим силата му правилно. Ако сега се надуваме и се гордеем с празни приказки и човешки мъдрувания, какво ли би станало, ако Бог ни се довери със силата си? Ако хората се изцеляват и освобождават чрез ръцете ни, ще отдадем ли славата на Бога? Ще насочим ли вниманието към Него, а не към себе си? Ще се възползваме ли от силата Му, за да се облагодетелстваме лично? Религията и лицемерието вървят ръка за ръка, защото са симптом на това, че не можем да постигнем Божия стандарт. Но вместо да искаме помощ, се преструваме, че се справяме. Както Адам и Ева се покривахме с листа, за да скрием голотата си. Но тези дрехи
не пазят. Те създават обриви, болка, срам. Ние не се нуждаем от нова философия, а от жив Бог, който говори, докосва, изцелява и променя. Следващото обвинение на Исус към фарисеите беше, че пренебрегваха правосъдието и Божията любов. Но горко на вас, фарисеи, защото давате десятък от гьозума, от седевчето и от всякакъв зеленчук и пренебрегвате правосъдието и Божията любов, но тия трябваше да правите, а другите да не пренебрегвате. Лука, 11 глава, 42 стих. Фарисеите, като част от Синедриона и учители на закона, имаха сериозна отговорност да отсъждат и възпитават народа в правдата на Бога. Вместо това те обременяваха хората с непосилни товари от правила, традиции и човешки изисквания. Те правеха пътя към Бога труден и отблъскващ. Когато правосъдието не е съчетано с любов, то се превръща в репресия, а не в изцеление. Така се създават лицемери, хора, които живеят двойствен живот, защото се боят повече от човешкото мнение, отколкото от Бога, когото не познават. Но нека се спрем на по-дълбокото обвинение – пренебрегването на Божията любов. Любовта, за разлика от инстинктивните емоции, като страх, гняв или тъга, не е вродена. Ние трябва да се учим да обичаме. За съжаление, много хора я бъркат с привързаност, интерес, симпатия или физическо привличане. Но Божията любов е съвсем различна. Тя е безусловна, жертвена, освобождаваща и не се основава на заслуги. Йоан 3 глава 16 стих. За да разберем по-добре разликите, нека разгледаме 4 класа в училището на любовта. Обичам те, защото. Това е логичната, рационална любов. Тя е свързана с онези, които се грижат за нас, хора, които ни дават сигурност, приемане, уважение. Основава се на причини, на това, което другият е направил за нас. Обичам те, ако или когато. Това е условната чувствена любов. Тя зависи от емоции и изпълнение на условия. Ако се държиш добре, ако ме караш да се чувствам обичан, тогава ще те обичам. Границата между тази любов и омразата е тънка и чуплива. Това е условната или чувствена любов. Следващият клас е обичам те въпреки. Това е жертвената любов. Свързваме я с любов към родина, кауза или дълбока лична връзка. Тя е готова да плати цена, да премине през болка. Но дори тук има опасност любовта да стане обсебваща и задушаваща, особено когато загуби свободата и избора. Без свободен избор, любовта престава да бъде любов, става принуда. И последният клас – избирам да те обичам. Това е прозорливата любов, любовта на Бога към нас, която вижда отвъд видимото. Тя ни избира в състояние, в което никой друг не би ни погледнал, защото се протяга към бъдещето и знае, че има ресурса да ни изкупи от жилото на греха и да ни промени. Исус издържа цялото това противоречие на кръста. Невинният понесе несправедливо наказание заради нас. Всемогъщият се остави в ръцете на човеците, защото видя предстоящата му радост. Видя в бъдещето всички уния, които ще бъдат оправдани и прибрани от дома. Тази любов обаче е присъща само на Бога. Познавам хора, които се омъжиха с идеята, че ще променят човека, с когото се обвързват. Но любовта не работи по този начин. Твоят избор е бил продиктуван от нещо, в което искаш да го превърнеш в бъдеще. Ние обаче нямаме власт да променяме, дори децата си, но можем да покажем пътя с живота си. Лъжа е да се свържеш с някого заради нещо невидимо в бъдещето, което не познаваш. Трябва да си готов да живееш с него и да го обичаш такъв какъвто е в момента. Другото е манипулация и гордост. Бог ни обича и приема такива каквито сме. И тази съкрушителна и незаслужена любов ни променя. И само когато живеем в нея, можем да я дадем и на другите. За тази любов Исус казва, че не трябва да бъде пренебрегвана. Тя ни е нужна, както въздуха, който дишаме. Обикновено пренебрегваме неща, които смятаме за маловажни. Любовта му не е едно от тях.
Добра илюстрация на тази любов е притчата на Исус за блудния син. Каза още: някой си човек имаше 2 сина и по-младият от тях рече на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от наследството. И той им раздели имота и не след много дни по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там разпиля имота си с разпуснатия си живот. И като изхарчи всичко, настана голям глад в оная страна и той спадна в лишение и отиде да се представи на един от гражданите на оная страна, който го прати на полетата си да пасе свини. И желаеше да се насити с рошковите, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече: колко немници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от немниците си. И стана и дойде при баща си. А когато бе още далеч, видя го баща му, смили се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече синът му: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го, и турете пръстен на ръката му и обуща на нозете му, докарайте угоеното теле и го заколете, и нека ядем и се веселим, защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И почнаха да се веселят. Лука, 15 глава от 11 до 24 стих. Първо нека разберем какво означава думата блуден. Макар значението и да идва директно от библейската притча, няколко синонима могат да ни доближат до същността: развратен, безпътен, покварен, изгубен. Блуден е онзи, който е изгубил пътя си, може би дори себе си. Той се отдава на плътските страсти и временните удоволствия в стремеж към щастие, което така и не идва. Вместо това се озовава в блатото на самотата и срама, без достоинство, без посока. Блудният син се отказва от баща си, от дома си, от идентичността си. Той предизвиква границите на морала и възпитанието, което е получил. Иска да види другата страна, какво има зад стените на дома. Звучи ли познато? Всеки от нас е бил там, на този кръстопът. Но бащата не го изпраща от дома си с празни ръце. Дава му право на избор и пари, макар да знае за какво би изхарчил наследството, събирано с години. И когато синът изхарчва всичко и бива изоставен от всички, когато стига до дъното на унижението, тогава си спомня, че има баща. И то богат. Отново ресурсът е мотива. В повечето случаи търсим Бога заради онова, което можем да получим, не защото ни липсва любовта и близостта му. И осъзнавайки греха си, той най-накрая тръгва към единствения, в който може да намери себе си отново. С натежало сърце върви бавно към дома. Отказал се от това да бъде син и сега се надява просто да не бъде изгонен. Ще се радва дори да бъде слуга в собствения дом на баща си. Каквото и да сте направили, не оставайте на това място да се примирявате, че не можете да бъдете възстановени и изцелени синове и дъщери. Напротив, Бог е в този бизнес от години и е най-добрият. Всяка сутрин милостта му е нова към нас. Вижте как посреща сина си. Не го оставя да извърви сам последните крачки до дома, защото знае, че те са най-трудни и обикновено точно там на прага се отказваме да влезем. Той изтича и го прегърна. Такава е любовта му. Нещо повече. Той го възстанови напълно като син, без да държи сметка за греха и глупостта му. Не го обвини. Обвинителят е дяволът, който нашепва в ухото ти, че за нищо не ставаш и за теб няма прошка. Бог казва: мъртъв бе и оживя. Нека оживеем, нека се върнем при него. Нашата част е да признаем греха си и да се откажем от него. Блудният син си даде сметка, че грехът му беше към бащата, когото бе предал и посрамил, но и към небето, към Твореца, който го е създал да бъде по негов образ и подобие, и чийто образ той бе изкривил.
Виждали ли сте хора, които в греха си са загубили славата, честта и лицето си? Разменили са ги за мимолетни наслади и обещания за щастие, които ги лишават от истинската им идентичност. Любовта дава, не взема. Бог не просто обича. Той е любов. Да пренебрегнеш любовта е да пренебрегнеш Бога. Някои преглъщат гордостта си в името на любовта, както бащата. Други пренебрегват любовта, за да запазят гордостта си, като фарисеите. Със сигурност всеки един влиза в една от двете групи. Любовта е принадлежност. Затова и жените сменят имената си, когато се омъжат. Фарисеите представяха Бога като строг и справедлив съдия, защото като такъв го познаваха. Исус представи Бога като милостив и любящ баща, на когото да принадлежим. Бог не търси сляпо покорство. Ако беше така, тогава страхът и силата биха били по-добри инструменти да наложи властта си. Той ни дава свобода да изберем между живота и смъртта, между Неговата любов и светските наслади. Неговата любов изгонва страха и побеждава страха. Обичай Господа с всичкото си сърце, ум и сила. Второзаконие, 6 глава, 5 стих. В този единствен стих се крие цялата същност на вярата. Бог изисква цялостна, неразделена любов с ума, с сърцето и с силата ни. Нека разгледаме какво ни казва този стих. Има 3 области, които Бог разграничава – сърце, ум и сила. Всяка една от тях е ключова и не може да бъде пренебрегната, защото посочва причината или начинът, по който той иска да бъде обичан. Умът. Умът е мястото, където се обработва информацията, която получаваме за света и въз основа на която вземаме решения. Там се формират моралните рамки, според които живеем, ценностите, които уважаваме. Някой беше казал, ако посееш мисъл, ще пожънеш действие. Ако посееш действие, ще пожънеш навик. Ако посееш навик, ще пожънеш характер. Ако посееш характер, ще пожънеш съдба. Всичко започва с една мисъл. Ако Бог не е в центъра на нашите мисли, преценката ни ще бъде обусловена от други принципи и учения, в които сме повярвали. Затова и е важно да избираме внимателно нещата, които слушаме и гледаме. Това е храната за размисъл на ума ни. Бог казва, тази книга на закона да не се отдалечава от очите ти, размишлявай върху нея ден и нощ. Така му даваме възможност да промени неправилни схващания и модели в живота ни. Бог иска да обнови умовете ни, защото знае, че мислите ни са определящи за съдбата ни. Нашият Бог е голям и силен, не малък и ограничен. Както мисли човек в душата си, такъв е и той. Притчи, 23 глава, 7 стих. Сърцето. Сърцето е вторият инструмент, с който да го обичаме. Сърцето и чувствата са непредвидими и непостоянни. Затова Бог ни заповядва да го обичаме, въпреки че според нас е невъзможно да се заповядва на сърцето. Това не са съвети или препоръки, за да ни бъде добре. Заповядано ни е да го обичаме. Защо? И възможно ли е изобщо? Това е друг вид любов, на която ни учи. Тя се обляга на избор и решение да се посветиш на някого, а не на чувства и обстоятелства, които бързо се променят. Когато опознаеш някого, се привързваш към него. Онова, към което е привързано сърцето ти, те прави уязвим. Затова Бог ни казва, че ако Той е първият в сърцата ни, всичко ще бъде наред. Той знае как да ни предпази и защити, но когато на негово място застане човек, богатство или слава, същите тези неща ще ни унищожат, когато ни бъдат отнети. Страхът ни да ги опазим ще ни направи безполезни слуги за царството. Сърцето е място на поклонение, възхита и почет. Нека го обичаме с цяло, а не с разделено сърце. Понякога сме склонни да разделяме нещата в кутийки и някъде там, сред многото ни любови, в една малка кутийка е прибавен и Той. Създателят на всичко видимо и невидимо заслужава истинско възхищение и почет. Това е нашата защита, че принадлежим на Него и врагът не може да ни уязви, защото освен любовта на бащата, за която четохме в притчата, има и лоши приятели, които ще ви вземат всичко и ще ви изоставят. Сила.
И накрая да го обичаме с всичката си сила. Нека го обичаме с делата си. Според Словото, вяра без дела е мъртва. Яков 2 глава, 17 стих. Не можем да кажем, че го обичаме, ако животът ни не свидетелства за това. Последната част от стиха ни насочва към баланса в любовта. Първо, обичай Бога. После обичай себе си. И накрая, обичай ближния си, както себе си. Любов към себе си не означава егоизъм, означава разбиране на собствената стойност, за да можеш да даваш на другите от място на здраве, а не на дефицит. И последното обвинение, което Бог отправи към фарисеите, беше, че те не го познават. И тъй, от плодовете им ще ги познаете. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезне в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми рекат: Господи, Господи, не в Твоето ли име пророкувахме, не в Твоето ли име бесове изгонвахме и не в Твоето ли име направихме много велики дела? Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Матея 7 глава от 20 до 23 стих. Исус не ги обвини в липса на дела, каквито те очевидно имаха. Какъв беше проблемът им? Защо определи делата им като беззаконие? Често мотивите зад действията са определящият фактор, за да бъде квалифицирано като добро или като зло определено дело. Ние хората обаче сме лишени от тази способност да виждаме мотива на сърцето, затова и не можем да съдим другите. Изпратен ли си от Него или си тръгнал по своя преценка? В небето ще влезе онзи, който върши волята на Отца ми. Докато Исус беше на земята, можеше да отиде на много места, но се ограничи само до онези, за които Отец му заповяда. От човешка гледна точка служението му беше ограничено в доста малък регион, до една шепа хора. От Божията перспектива обаче това беше достатъчно. Тази малка група кръвовратни хора щяха да разнесат думите му до краищата на Римската империя. Обвинението на Исус беше, че не ги познава. Кога можем да кажем, че познаваме някого? Когато сме прекарали време заедно, когато е споделил сърцето си с нас, когато знаем какво мисли по определени теми и какво обича. Ние обаче лесно се заблуждаваме, че познаваме Бога, защото всичко това е написано в Светото Писание. Но дали Той ни познава, е друг въпрос. Естеството му е такова, че Той като наш Творец познава творението си, но за да бъде истинско взаимоотношението ни, Той иска да говори с нас като баща. Бог иска домът му да бъде пълен с деца, не с слуги и работници, които чакат заплата. Най-големият капан в духовния живот е да подменим близостта с активност и призванието с амбиция. Исус не е впечатлен от нашите чудеса, ако не сме близо до сърцето му. В небето не влизат онези, които са правили велики дела в Божието име. Влизат онези, които познават гласа на Отец и му се покоряват. Никой няма по-голяма любов от това, защото да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарят му, а вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, което съм чул от Отца си. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод, и плодът ви да бъде траен, та каквото и да поискате от Отца в мое име, да ви даде. Йоан 15 глава от 13 до 16 стих. 3 глава. Истината. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Йоан 8 глава, 32 стих. На пръв поглед, темата за истината може да изглежда странична спрямо въпроса за фарисейския дух, но всъщност тя е в самото й сърце. Фарисеите не отричаха Божието Слово, те просто бяха сигурни, че вече го знаят. В собствените си очи те бяха прави и това бе тяхната гибел. Истината освобождава, но само ако я приемеш. И тук стигаме до същността. Ние всички имаме нужда да видим истината за себе си, за да се покаем и променим. Но колко от нас са готови да я приемат, особено когато тя е болезнена? Всеки път е прав в очите на онзи, който го следва. Притчи,
21 глава, 2 стих. Много често живеем в заблудата, че сме в правилния път, защото нямаме обратна връзка или защото не допускаме такава. Това беше и заблудата на фарисеите. Те вярваха, че имат светлина, но тази светлина ги водеше към духовна тъмнина. Истинската опасност не е да грешим, а да мислим, че не грешим. Духовният растеж не е еднократно събитие, а постоянен процес на трансформация. Дори камъкът се променя под влиянието на времето. Дъжд, сняг, вятър. А какво тогава да кажем за човешкото сърце? Някои хора са замръзнали в дадена представа за себе си и света. Те отказват да учат, отказват да се променят. Повтарят едни и същи грешки и страдат от същите последствия. Защо? Защото не са готови да приемат истина, която ще разклати идентичността им или ще изиска промяна. Да бъдеш ученик означава да приемаш поправление, да си отворен към промяна. Учителят не е завинаги. Ние растем, когато сърцето ни остава в ученичество. Колкото по-високо е призванието, толкова по-дълбока трябва да е способността ни да се учим. Исус каза: "Аз съм пътят, истината и животът." Йоан 14 глава 6 стих. Истината, която освобождава, не е просто факт или теория. Тя е личност. Само когато познаем Него, ние ще познаем и себе си. Исус попита учениците какво казват и мислят хората за Него. Той нямаше нужда да гради самочувствието си и идентичността си въз основа на това, но искаше да разбере как го виждат учениците му, близкият му кръг, за да внесе корекции и насоки. Ние също се нуждаем от обратна връзка, за да не живеем в заблуда и лъжа. Понякога мнението ни за себе си се гради върху възприятието на другите за нас. Ако те ни харесват, одобряват постъпките ни и ни се възхищават, тогава смятаме, че всичко е наред. Но това може да не отговаря на истината. Ласкателствата могат да притъпят способността ни да виждаме ясно и желанието ни да продължим да растем и да се променяме. Стандартът на Бог е толкова висок, че това е мисия за цял живот. Нека не спираме по средата на пътя, защото сме си намерили фен-клуб. От значение също така и кои гласове смятаме за важни при нашата самооценка. Около нас винаги ще има хора, които ни хвалят, просто защото ни обичат, но и такива, които жестоко ще ни критикуват. Нито една от двете крайности не е здравословна и няма да ни помогне да постигнем образа на съвършения ни баща, който трябва да представяме. Богатство обаче да имаме близък кръг от хора, които си позволяват да ни критикуват, точно защото ни обичат и искат да продължи промяната в нас. Примерът, към който се стремим, е Исус. Не можем да сравняваме себе си с себе си. Дори сравнението с братята е нередно и произвежда завист и ревност, вместо плод на правда. Някои хора имат идоли и кумири, на които подражават, звезди, които преминават на земята като лъх. Само Исус оставя трайна следа и е включен активно в процеса на растежа ни. Докато наследникът е още дете, по нищо не се различава от слуга, въпреки че е господар на всичко. Галатяни 4 глава, 1 стих. Проблемът на мнозина християни е, че не са пораснали. Те продължават да се държат като деца, незрели, реактивни, без отговорност. А Бог очаква от нас да достигнем зрялост, за да можем да наследим всичко, което ни е приготвил. Тогава Исус каза на повярвалите в Него, юдеи: "Ако пребъдвате в моето учение, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни." Отговориха му: "Ние сме Аврамово потомство и никога никому не сме били слуги. Как казваш ти, ще станете свободни?" Исус им отговори: "Истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха, а слугата не остава вечно в дома. Синът остава вечно. Проче, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни." Йоан 8 глава, от 31 до 36 стих. Лъскавата клетка на гордостта. Ние сме Аврамово потомство и никога не сме били слуги. Йоан 8 глава, 33 стих.
Когато си роб на нещо или когато много силно желаеш нещо, твоите избори и действия са подчинени на него. Ние обаче, точно като фарисеите, твърдим, че сме свободни и не осъзнаваме реалното си състояние. В момента на разговора евреите бяха под робството на Рим и въпреки това те претендираха, че са свободни в ума и сърцето си. Бог разкри още един вид робство, което е в основата на всяко друго. Робството на нашите постъпки, които се опитват да ни отдалечат от Бога. Грехът иска да ни направи зависими и да ни покори. Забележете, всеки грях в началото ни дава облегчение и наслада, но много скоро ни прави свои роби и ние вече не можем да се откажем от него. Съвременната дума е пристрастяване. Човек е готов на изключителни подлости, за да снабди желанието си и да утоли греха си, да запази статуквото си на влиятелна личност. Но ако знам, че съм роб, това как ще ми помогне да се освободя? Робът няма съпротивителни сили да се бори сам. Той се е отказал да опитва и може само да прибави още зависимости и да трупа още грехове. Безизходицата ни кара да се чудим как да се освободим от този безкрайен цикъл на обвинение и грях. Освобождава ни не самата истина. Тя само посочва проблема и ни кара да осъзнаем своята безпомощност. Исус е този, който ни освобождава. Той е този, който поема силата на греха и от слуги ни превръща в синове и наследници, които остават завинаги в дома. И ще познаете. Тук не става дума за знание или стихове, които наизустяваш и можеш да цитираш. Да познаеш можеш само личност. Тази личност, която е и пътят, и истината, и животът. Трябва да бъдем много внимателни каква истина предлагаме на хората. С коя истина ще ги срещнем? Тази, която ги информира за греха им и ги стиска за гушата, или с личността на Исус, който желае да ги освободи от товара им. Много често църквата представя истината като моралистичен списък с грешки, вместо като покана към свобода. Хората не бягат от Бога, защото не вярват, че Той съществува. Те бягат, защото се страхуват от осъждението. Нека не оставяме хората само с диагнозата, а да ги заведем при лекаря. Да не им казваме само какво е грешно, а да ги срещнем с онзи, който носи товара вместо тях. Истината не е инструмент за унижение. Тя е огледало, в което се оглеждаме, за да видим нуждата си от Спасител. Истината разкрива, но и води. Не просто осветява проблема, а отваря вратата към решението. Истината води към познание, познанието към познание на Бога и познанието на Бога към разкриване на себе си, което пък ни води към свобода. Ако искаме да познаем истината, която освобождава, трябва да познаем Бога, който я въплъщава. А ако познаем Бога, ще открием и познанието за себе си. Нека разгледаме някои основни характеристики на Бога, които ще ни помогнат да разберем по-добре Неговите думи. Бог е дух. Бог е дух и ония, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Йоан 4 глава, 24 стих. Бог не е ограничен от време, пространство или материя. Той е безкраен, невидим, вездесъщ, извън рамките на сътвореното. Точно поради това човешкият ум не може да го обхване, но човешкият дух може да го преживее. Също както не виждаме вятъра, но усещаме присъствието му и виждаме ефекта му, Божието действие в нашия живот е ясно разпознаваемо, дори когато не можем да го видим с очи. Това, че същината му е дух, означава, че не можем да го познаем по плът. Когато Исус попита учениците какво мислят за него, Петър заяви, че той е Божият син, и Исус му отговори, че плът и кръв не са му разкрили това знание. Умът ни е ограничен и не може да схване Божията природа, но сърцето и духът ни могат да се докоснат до това познание. Ако се опитваме да го търсим и познаем с човешки подходи, вероятно ще се изградим погрешен образ за Бога. Познанието, че Бог е дух,
ни дава разбирането, че влагайки в нас част от дъха си, ние също носим вечността в себе си и принадлежим и на нематериалния свят. Животът ни не свършва със смъртта. Бог е свят. Бъдете святи, понеже аз съм свят. 1 Петрово, 1 глава, 16 стих. На иврит свят е кадош, което означава отделен, уникален, несравним. Бог не просто е морално съвършен, Той е единствен по рода си. Когато говорим за Неговата святост, ние имаме предвид Неговата неприкосновеност, съвършенство, изключителност и пълнота. Светостта не е просто отсъствие на грях, тя е присъствие на Божието естество. Всичко, което принадлежи на Бога, става свято. Храмът и предметите в него, съботата и празниците, Израел като народ, църквата като тяло, ти и аз като вярващи. Светостта не е нещо, което заслужаваме. Тя е последица от това, че принадлежим на Светия Бог. Като вярващи хора, ние буквално сме отделени, направени святи, поради взаимоотношението ни с този, който свързва пропастта между един свят Бог и грешните човешки същества. Исус ни прави святи и способни да застанем в Божието присъствие, за да се присъединим към ангелския хор, който пее свят, свят, свят е Бог. Бог е светлина. Тогава Исус пак им говори, казвайки: Аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнината, но ще има светлината на живота. Йоан, 8 глава, 12 стих. Тази светлина, която предхождаше създаването на Слънцето и Луната, светлина, която не е ограничена. Но какво е светлината? Нито един отговор не може да задоволи всички аспекти, в които изследваме и преживяваме светлината. Физиката се интересува от физическите елементи на светлината. Артистът оценява естетиката на видимия свят. Усещането ни за светлината е основно средство за възприемане и общуване със света около нас. Светлината на Слънцето затопля Земята, определя глобалния климат и поддържа жизнено важни процеси като фотосинтезата. Взаимодействието на светлината с материята спомага да се оформи структурата на Вселената. Почти цялата информация за останалата част от нея достига до нас под формата на електромагнитно излъчване. Чрез интерпретиране на тази радиация, астрономите могат да погледнат в по-ранните епохи на Вселената и да определят химичния състав на звездите и междузвездната среда. Светлината предава пространствена и времева информация. Тя е повече от физически феномен. В Божието Слово тя е символ на истина, живот, насока, явност, изобличение и надежда. Светлината насочва и води. Изпрати светлината си и истината си, и те нека да ме водят, да ме заведат в Твоя свят хълм и в обиталищата Ти. Псалом 43, 3 стих. Тя дава живот, защото плодът на светлината се състои във всичко, което е благо, право и истинно. Ефесяни 5 глава, 9 стих. Светлината прави нещата видими, а всичко, което се изобличава, става явно чрез светлината, понеже всяко нещо, което става явно, е осветено. Затова казва: стани ти, който спиш, и възкръсни от мъртвите, и ще те освети Христос. Ефесяни 5 глава, 13 и 14 стих. Бог ще освети тъмнината в нас и ще ни изобличи. Дори самото му присъствие ни кара да се чувстваме неудобно. Не бива да бъдем обидчиви и крехки християни. Исус нарече Петър Сатана, фарисеите варосани гробници, една жена сравни с куче. Много от нас биха се обидели и изоставили Христос. Дори бихме го обвинили в липса на обич и разбиране, в арогантност. Това е така, защото тъмнината в нас ще се бори. Бог ще извади всичко наяве. Това ще ни постави в ситуация, в която грехът ни да бъде предизвикан да се прояви. Исус даде на крадеца да пази парите. В градината постави дървото, което беше забранено, на видно място, без да го крие от Адам. Веднъж изявена,
слабостта ни може да бъде победена. Това, което Бог разкрива, Той желае да изцели. Но освен да освети неща в живота ни, светлината може да донесе живот във всяка една ситуация, без значение колко безнадежна ни изглежда. Ще ни посочи пътя, по който да вървим, за да излезем на добро място. Докато сме живи, винаги има изходен път. Светлината на Исус никога не угасва. Тя ни вика от всяка тъмнина. Бог е любов. Възлюбени, да любим един други го, защото любовта е от Бога. И всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. 1 Йоаново, 4 глава, 7 и 8 стих. Бог ни посочва критерии, с който можем да проверим себе си и дали сме в Бога. Обичаме ли хората около нас? Тази част от Божията природа ни дава идентичност, увереност и принадлежност. Тази любов е коренът, който ни дава стабилност и сила. Имаме нужда да бъдем обичани, за да се научим да обичаме. Вижте каква любов е дал нам Отец да се наречем Божии деца, а такива и сме. 1 Йоаново, 3 глава, 1 стих. Любовта на Бог не е временно чувство. Тя ни осиновява, прави ни част от Неговото семейство и ни дава нова идентичност. Ние не сме случайни или забравени. Имената ни са врязани в Неговите длани и никой не може да ги изтрие оттам. В любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха, защото страхът има в себе си наказание и който се страхува, не е усъвършенствуван в любовта. 1 Йоаново, 4 глава, 18 стих. Когато си се усъвършенствал в любовта, страхът няма власт над теб. Просто няма от какво да се страхуваш, защото си уверен в любовта на този, който те пази. Тази част от Божията природа е изключително важна, защото освен принадлежност ни дава и сигурност в един доста объркан и несигурен свят. Както споменахме в предишните глави, любовта е обвързана с действия и избори, а нищо друго не парализира човешкото естество, така както страха и безпокойството. Има различни страхове. Някои от тях имат защитна функция и могат да бъдат полезни, но други са разрушителни. Страхът е вяра, но с обратен знак. Вярата има способността да извика в съществуване неща, за които се надяваме. Тя се основава на думи, които сме чули и приели за истина. Същото важи и за страховете ни, които могат да се материализират. Те също идват от думи, които сме повярвали. И двете са ирационални и не винаги могат да бъдат обяснени. Един от духовните закони, които Бог е установил на земята, е този на вярата. Библията казва, че праведният ще живее чрез вяра и без нея не е възможно да се угоди на Бога. Но какво е вяра? Като хора, ние често бъркаме своите собствени желания и убеждения с библейската вяра. Вярата, която премества планини и прави невъзможни неща, се основава на думи от Бога. Ако Той те е пратил, ще потвърди думите си, но ако сам си решил да се нагърбеш с определени задачи, резултатите ще бъдат скалата на постижимото от хората. Всеки човек има различни страхове. Вроден, като от високо, от тъмно, този страх предпазва живота ни и можем да приемем като инстинкт за самосъхранение. Придобит страх. С времето и различни житейски опитности се научаваме да се пазим от определени неща. И вменен страх. Понякога хората могат да предадат своите страхове на други, като ги научат, че това е страшно. Затова родителите трябва да внимават на какво учат децата си. Библията говори за още два вида страх. Страх от Бога и дух на страх. Страхът от Господ носи много благословения и ползи. Той е началото на мъдростта и води към добро разбиране. Псалом 111, 10 стих. Освен това, страхът от Господа води към живот, почивка, мир и доволство. Вторият вид страх е споменат във 2 Тимотея 1 глава 7 стих, защото Бог не ни е дал дух на страх, но на сила, на любов и на себевладение. Духът на страхливост и плахост не идва от Бога. Понякога обаче ние се страхуваме
и за да преодолеем страха, трябва да уповаваме напълно на Бога, да го обичаме изцяло. Никой не е съвършен и Бог знае това. Ето защо навсякъде в Библията е пълно с стихове срещу страха. Например, Исаия 41 глава 10 стих ни насърчава: не бой се, защото аз съм с тебе, не се ужасявай, защото аз съм твой Бог, ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подкрепя с праведната си десница. Често се страхуваме от бъдещето и от това какво ще стане с нас, но Исус ни напомня, че ако Бог се грижи за небесните птици, колко повече ще се погрижи за своите деца. Затова не бойте се, вие сте много по-ценни от врабчетата. Матей, 10 глава, 31 стих. Но ако проследим повечето страхове в ежедневието ни, ще видим, че те водят до един основен страх – страха от смъртта. Как да се справим с този страх и защо сме се вкопчили така в живота? Ако погледнем назад в историята, древните хора са имали пълна увереност зад гробния живот и за тях той е бил значим. Артефактите от това време говорят красноречиво. Откриваме предимно гробници, някои от които доста внушителни, като пирамидите на фараоните. Макар да са имали огромни ресурси, египетските фараони не са строили скъпи домове за сегашния си живот, но за бъдещия. По-късно обаче, като че ли това познание се е изгубило и владетелите, както и обикновените хора, са започнали да се стремят към благоденствие тук и сега. Появяват се внушителни дворци и замъци, които демонстрират величие и блясък. И колкото повече се развиваме, толкова повече сякаш губим увереност в утрото след последния ден. Понякога се чудя какви ще бъдат артефактите от нашето време и какво говорят те за нас. Молове. И макар знанието за Бога да се умножило, то познанието не е. Съвременният човек е консуматор, който живее със страх от смъртта, защото ще загуби придобивките си. Понятието или понятията за ад и рай са познати, но не носят утеха. Пожелаваме си живот и здраве като най-голяма ценност. Правим опити да удължим живота на земята максимално, защото не знаем какво има след това. Не сме познали вечността, съдържаща се в думите на Павел, който казва: да умра за мен е придобивка. Филипяни 1 глава, 21 стих. В книгата Числа има описана една история, която ни учи как да се справим с този страх. Докато евреите бяха в пустинята на път за обещаната земя, поради коравосърдечието им върху тях дойдоха гръмящи змии. Хората потърсиха помощ от Мойсей. Съветът, който Господ им даде, беше да направят медна змия, символ на това, което ги убива, и да я поставят на високо дърво. И когато някой беше охапан, когато погледнеше на змията, се изцеляваше. И тъй Моисей направи медна змия и я тури на най-високата върлина. И когато змия охапеше някого, той, като погледнеше на медната змия, оставаше жив. Числа, 21 глава, 9 стих. Божията стратегия включваше да осъзнаят причините за злото, което е дошло в живота им, и да погледнат страха си в очите, не да бягат от него и да си търсят извинение. Хиляди години по-късно най-големият страх на човечеството беше победен от Исус на кръста. Съвременният човек се страхува от смъртта, но който погледне към Исус, ще бъде спасен и ще приеме вечен живот, защото на кръста любовта на Бога понесе цялата вина, срам и наказание, което ние заслужавахме. И когато погледнем към Исус, както евреите гледаха медната змия, животът влиза отново в нас. 4 глава. Призив за близост. Закон или благодат? Накъде сме тръгнали? През годините църквата се е лутала между крайностите на закона и благодатта. Или проповядваме, че всичко ни е подарено и няма значение как живеем, или поставяме толкова голям акцент върху делата, че хората се чудят дали изобщо ще стигнат до небето. Често си мислим, че първо трябва да се очистим и осветим и тогава да отидем при Бога. Но как можем сами да се очистим? По плът
трудно можем да се усъвършенстваме и това не е целта. Децата по презумпция са невинни. Те са зависими от възрастните и трябва да се доверяват и да учат всичко за първи път, което ги прави смирени и искрени ученици. Вероятно за това Исус казва, че ако не станем като децата, никак няма да влезнем в Божието царство. Адам в градината не изненада Бог с постъпката си, че яда от плода, а с това, че се скри от него и реши да се справи с проблема. Това никога не работи. Ние сме му деца, пакостта не е страшна. Страшно е, когато се скрием. Забелязали ли сте как се объркват още повече нещата? Колкото повече търкаме черното петно на бялата стена, толкова повече го разнасяме във всички области на живота ни. А Исус седи препасан през кръста и ни чака, за да умие краката ни, когото Синът освободи. Той е наистина свободен, защото на когото е простено много, много обича. Знаеш ли, че ти е простено? Призивът никога не е бил за святост, а за близост. Той иска да вечеря с теб. До ангела на Лаодикийската църква пиши: това казва Амин, верният и истински владетел, начинателят на всичко, което Бог е създал. Зная делата ти, че не си студен, нито топъл, дано да беше ти студен или топъл, така понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърна от устата си. Понеже казваш: богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че ти си окаяният, нещастен, сиромах, сляп и гол, то съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, да не се яви срамотата на твоята голота, и колури, за да помажеш очите си, да виждаш. Уния, които любя, аз ги изобличавам и наказвам, затова бъди ревностен да се покаеш. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Откровение 3 глава, 14 стих до 20 стих. В нашата култура, когато някой те покани на вечеря, това означава, че иска да се опознаете, че търси близост. Храната и трапезата са само повод, който ни свързва. Той не иска да влезе в нас, за да ни обвини или за да ни очисти, да поправи доктрините ни. Той иска да раздели хляба си с нас. Хлябът е източник на живот и сила. Исус идва да ни напомни, че Той е хлябът, източникът на живот и ние имаме нужда от Него. Но нашата хладкост е причината Бог да е отвън и да хлопа на вратата на сърцата ни. Хладкостта е независимост от Бога. Това е духовна самозадоволеност. Имам всичко, знам всичко, не ми трябва помощ. Тези неща са безполезни, защото притъпяват духовните ни сетива и ни правят слепи и голи. Живеем подобно на сираци, които нямат баща, който да се грижи за тях. Ако сме в това състояние, то любовта ни към Бога е охладняла. Вярата ни ще бъде изпитана с огън, за да се обърне в злато, което има стойност в небето. Изпитите ще дойдат в живота ни и трябва да знаем, че от реакцията ни ще зависи дали ще придобием вечно богатство. Когато пред нас стои проблем, който ни причинява болка и дискомфорт, ние сме склонни да потърсим най-бързото и лесно решение. Молим се и ако чудото не се случи в следващите 24 часа, сме склонни да постъпим разумно и да си решим проблема по друг начин. Ние сме намерили изход от проблема, но сме се провалили в изпита на вярата, защото не сме оставили Бог да подейства. Неговото забавяне никога не е случайно. Той иска да премахне корена на проблема ни, докато ние търсим облегчение от болката. Добре е да знаем, че тя ще се върне отново и ще се връща пак и пак, докато не издържим изпита на вярата, който ни прави повече от победители.
Ако Исус беше извикал легион от ангели, за да го защити и да избегне болката на кръста, ние нямаше да бъдем спасени, а Той нямаше да държи властта над всичко и да седи отдясно на Отца. Имаме нужда от белите дрехи на Неговата правда и Святия Дух, който да просветли очите ни, за да виждаме истината. Думата колури, използвана в стиха, идва от гръцката колурион и означава малък свитък. Древният колури е бил известен с формата на пакета, в който е бил поставен. Близо до Лаодикия се е намирал храмът на фригийският бог Менкароу. Свързано с този храм се намирало едно училище по медицина, откъдето можело да се достави очен прах. Този факт оформя фона на използвания тук символ. Символичният колури, предложен тук на лаодикийците, е небесната противоотрова за тяхната духовна слепота. Това е делото на Святия Дух. Виж Йоан, 16 глава от 8 до 11 стих. Само чрез неговото въздействие върху човешкото сърце може да бъде премахната духовната слепота. Божиите думи просветляват преценката ни, възгледите ни, обновяват ума ни. Може да се приеме, че този колурий освен това представлява и тази духовна благодат, която дава възможност на християните да различават истината от заблудата и доброто от злото. Нещо, което е изключително важно и все по-трудно постижимо – да виждаш. Знаете ли, че окото е светило на цялото тяло? Ако то е болно, цялото тяло е болнаво. Ако вашата преценка за живота е неправилна, всичките ви решения ще водят към безплодие, разочарование и болка. Бог ни обича и ще покаже в какво грешим. Нашата част е да се покаем и да му отворим вратата. Важно е да различаваме Божието поправление от човешката критика. Когато Бог ни изобличава, Той дава и насоки как да продължим. Оставя в нас чувството на надежда и вяра, че ще успеем, защото е с нас и няма да ни остави. Човешката критика събаря и оставя усещането, че си осъден и неспособен да се справиш по-добре. Вината, страхът и осъждението са инструменти на врага. Няма грях, който Бог не може да прости и кръвта на Исус да не покрие. Единственото, което ни отделя от любовта Му, е нашето безразличие. Тогава, когато сме го приели за даденост, като част от фона в живота ни, ставаме блудкави и хладки. Ние си мислим, че го търсим, но всъщност Той търси нас и ни кани на вечеря. Бог, освен Спасител, е и Господ, Господар в дома ни, а не гост за 2 часа в неделя. Той иска да бъде главното действащо лице в живота ни. Нека не повтаряме грешките на фарисеите. Чистотата е важна, но постижима само когато сме в Него. Отделени от лозата не можем да даваме плод. Нека разпалваме любовта си, защото някъде там, по пътя на нашето взаимоотношение, от слуги трябва да станем синове, приятели и накрая невяста, Неговата любима. 5 глава. Храмът. Едно ново ниво на близост. Някога шатерът за срещане бил сред стана на евреите, но поради тяхното упорство и бунт, мястото за срещане било изнесено извън мястото, където живеели, и който искал да се срещне с Бога, трябвало да положи усилие, за да отиде при Него. По-късно Соломон построява храм на Бога в Иерусалим и там юдеите се покланят на своя Бог. Но Исус направи възможно завесата на храма да бъде раздрана, да няма вече преграда между Бога и човеците. Благодарение на това, сега ние сме храмът, в който Той желае да живее. Пръсни съдове, в които вечният избра да обитава със своята слава. Но какви храмове сме ние? Има само 2 избора – молитвен дом или дом на търговия. И Исус влезе в Божия храм и изпъди всички, които продаваха и купуваха в храма, и прекатури масите на среброменителите и столовете на уния, които продаваха гълъбите
и каза им: писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го правите разбойнически вертеп. Матея 21 глава, 12 и 13 стих. Храмът беше място, където евреите идваха за поклонение и молитва. Защо изобщо имаше търговци в храма? Виждайки гнева на Исус, ние често пропускаме факта, че тези търговци не продаваха храна или ракия. Те предлагаха на хората възможност да обменят парите си и да закупят необходимите животни за освещаването си. Всичко това те трябваше да приготвят предварително. Но също като нас, те идваха без да са се подготвили и търговците им предлагаха улеснение. Ако искаш да се срещнеш с Бога обаче, няма преки или лесни пътища. Бог има изисквания, които трябва да изпълним. Никой друг не може да извърви пътя към храма вместо теб. Но и днес храмовете са пълни с хора, които се възползват от духовната слепота и мързел на вярващите за печалба. Търгуват с вяра и предлагат облегчения и рецепти за лесен живот. Това е неприемливо за Бога. Божият дом трябва да бъде място на взаимоотношение. Всъщност, това представлява молитвата. Не отиваме при Него с огромен списък с молби, които Той е длъжен да изпълни, а с желание да го срещнем, да познаем волята Му. Храмът е място на размяна. Място, където оставяме греха си и си тръгваме свободни. Където тъгата прави място на радостта. Страхът си отива, за да дойде любовта и вярата. Като храм на Бога, ние трябва да носим навсякъде Неговото присъствие със себе си. Неговият мир, радост, любов и милост да се проявяват в ежедневието ни и хората да бъдат привлечени от светлината в нас. Но ако ние се отнасяме към Бога, като към гост за 2 часа в неделя, храмът ни остава празен и необитаем. Повече като музей със свидетелство от миналото. Има храмове, които приличат на философски клубове, в които има само куп прашасали книги и с тях водим спорове за доктрини и истини, които не знаем как да приложим в живота си. Има и такива, които търсят забавление и не приличат на храм, в който обитава Всевишния. Разрушени храмове, в които Бог е коремът, гордостта, лъжата. Единственият приемлив вариант е този, който Той е определил – дом на молитва, на общение. Нека разгледаме стиховете, които Исус цитира и контекста, в който пророк Исаия ги използва. Също и чужденците, които се прилепват към Господа, за да Му служат, да обичат името на Господа и да бъдат Негови слуги. Всеки от тях, който пази съботата, да я не оскверни и държи завета ми, и тях ще доведа в святия си хълм и ще ги зарадвам в моя молитвен дом. Съизгарянията им и жертвите им ще ми бъдат благоугодни на олтара, защото домът ми ще се нарече молитвен дом на всичките племена. Господ Йehова, който събира изгонените на Израиля, ето що казва: ще му събера още и други, освен своите му, които вече са събрани. Дойдете да ядете, вие всички полски животни, всички горски зверове, всичките му стражи са слепи, те са невежи, те всички са неми кучета, които не могат да лаят, които сънуват, лежат и обичат дрямане. Да, лакоми кучета, които никога не се насищат. Те са овчари, които не могат да разсъждават. Всички са се обърнали към своя си път. Всеки за печалбата си. Всички до един. Елате, казват те, аз ще донеса вино и ще се опием с спиртно питие и утре ще бъде, както днес, ден чрезмерно велик. Исаия 36 глава от 6 до 12 стих. Бог иска да привлече всички народи в дома си, в присъствието си и да ги зарадва там. Храмът е място на радост и размяна, както вече споменахме. Но тук пророк Исаия хвърля едно обвинение към пазачите на дома, което искам да разгледаме. Той казва, че те са слепи. Загубили са духовното си зрение, невежи,
Нямат знание, не го познават. И неми, които не могат да лаят, не предупреждават за опасности, не пазят. Лакоми, които никога не се насищат, нямат мяра и граница. Те обичат да спят и се обърнали към своя си път за печалба. Това е опасно. Ние трябва да се оттърсим от собствения си стремеж за удобен и лъскав живот, който успива, и да изпълняваме ролята си на пазачи, които предупреждават и пазят, които помагат на хората да влязат в храма. Исус обвини фарисеите в много неща, но посочи и пътя, по който да вървят. И както на кръста той се идентифицира напълно с човеците, за да победи смъртта, то и ние сега трябва да се идентифицираме напълно с Него, за да ходим в Неговата сила. Йоан Кръстител предхождаше появата и делото на Христос и ни остави един красив пример на служение. Когато Исус дойде да се кръсти от него в река Йордан, Йоан вече беше започнал своето служение и беше популярен сред народа. Огромни тълпи идваха да се кръстят при него и да слушат учението му. Но когато се появи Исус, той ясно заяви своята роля. Той знаеше кой е. Един, който само подготвя пътя за Господа, недостоен да завърши връзките на обувките му. Славата не го беше накарала да се самозабрави. След този момент много от неговите ученици го оставиха и последваха Исус. Колко тъжно! Той беше инвестирал в тях време, внимание и грижа, и въпреки това, при появата на новия учител, те хукнаха след него и забравиха Йоан. Колко много служители се огорчават и обиждат, когато учениците им си отидат. Разбирам подобни чувства и те не са съвсем безпочвени. Вероятно така се чувстват родителите, когато децата им си тръгват от дома, но те знаят, че това е част от порастването. Те са приели силата и мъдростта на своите родители и сега е време да продължат напред. Същото е и в духовното семейство. Един съди, друг полива и плеви, но Господ го прави да расте. Ние не сме собственици и господари на хората, не ги притежаваме, слава Богу. Те са ни подарени за сезон, в който да растем заедно. И Йоан знаеше това. Когато дойдоха да му кажат, че всички отиват след Исус, отговорът му беше удивителен. Не се опита да запази статуквото на служението си, не влезе в конкуренция с Исус, който на всичкото отгоре му беше и братовчет. Остана верен и смирен, защото знаеше кой е и за какво е роден. Даже нещо повече. Той се зарадва за Исус. И дойдоха при Йоанна и му рекоха: Учителю, онзи, който беше с тебе отвъд Йордан, за когото ти се свидетелствува, ето, той кръщава и всички отиват при него. Йоан в отговор рече: човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, но съм пратен пред него. Младоженецът е, който има невястата, а приятелят на младоженеца, който стои да го слуша, се радва твърде много поради гласа на младоженеца. И така, тая моя радост е пълна. Той трябва да расте, а пък аз да се смалявам. Йоан 3 глава, от 26 до 30 стих. Вярвам, че Господ отправя предупреждение към нас, да прегледаме сърцата и живота си, за да подредим и очистим храма, който сме. Да не търсим слава за себе си, но да свидетелстваме за Него, като пазим сърцата си от огорчение и сравнение. Някога езичеството и християнството са се смесили, за да бъдат приемливи за мнозинството. Ние обаче не бива да правим същото. В храма ни няма място за старите вещи, навици и модели на мислене. Трябва да изхвърлим боклуците, идолите и фалшивите източници на сила и богатство. Стъпка по стъпка, да не се боим да го пуснем, да разчисти храма ни и да живее там. Фарисеите пропуснаха времето на своето посещение, докато преследваха светостта, която смятаха като условие за вечност.
Ние, като вярващи хора, четем всички тези истории на велики Божии мъже и жени и вдъхновени от тях искаме да бъдем новият Давид, Моисей и така нататък. Мислим, че животът се осмисля само ако вършим подвизи. Но какво ако животът ни е съвсем обикновен, като този на 99% от човечеството? Чувстваме се провалени, разочаровани, несмислени. Дали не правим същото като фарисеите? Докато преследваме служения и чудеса, забравяме да се радваме на подарения ни живот и да обичаме не само себе си, а Него. Източникът на живота и на любовта. Досега не съм чувал за човек, който в последния си час да е съжалявал за това, че не е разширил още бизнеса си, че не е постигнал повече успехи, богатство или слава, та било то и в името на Господа. Съжаляваме за пропуснатите мигове на близост с близките ни и неосъществените мечти, които носят радост от живота. Пред лицето на смъртта има значение само как си обичал. Ако си обичал Господа, си намерил и прошка, и милост, и мир, но и любов и радост. Някои хора казват, че никога не са спирали да го обичат, но грехът ги отдалечил. Това обаче практически е невъзможно, защото ако го обичаш, ще пазиш думите му, ще искаш да го радваш. Това не е истинска любов, а просто харесване, симпатия, привличане или интерес. Бил си привлечен за малко, после нещо друго го е изместило и те е придърпало. Имал си интерес, докато си бил в беда, но когато проблемът се е разрешил, си обикнал други неща. Ако го обичаш, ще пазиш думите му, не по задължение или при нужда, а поради избора ти да принадлежиш на него. Учениците казаха на Исус: при кого други го да отидем? Само ти имаш думи на живот. Няма друга алтернатива за вярващия, защото е познал най-доброто. Нека погледнем живота на Авраам. Той е бащата на нашата вяра, пример, на който се възхищаваме. Но какво беше неговото служение? Какви бяха великите му подвизи, които осмислиха живота му? Ние казваме, че той се покори на Божията воля и излезе от собствената си родина, за да се скита. Но това не беше необичайно. Днес много хора избират трудния живот на имигранти, дори без Бог да ги води в това. Авраам живя един обикновен живот, съпътстван от една необикновена личност. Вярвам, че неговото служение беше да се научи да бъде приятел на Бога, за да може да му се довери до край, да повярва, че Господ е добър Бог, който го обича и може да върне сина му дори и от смъртта. Въз основа на това доверие, Бог намери основание да сключи завет, за да може 1000 години по-късно да направи същото, като предаде сина си за нас. Това го направи бащата на нашата вяра и в него се благословиха всичките народи. Ти приятел ли си? Надявам се всеки от нас да се замисли къде е и да поиска мъдрост от Бога. Как да бъде познат и сам да познае. Храм, в който Господ живее. Бъдете благословени в пътя си към Него и нека пазим себе си от кваса, който ни прави актьори, които играят роля. Защото един ден всичко скрито ще бъде изявено. По-добре сега да претърпим малко подигравки, неразбиране, разпъване и лишение, отколкото да се срамуваме във вечността от лъжата, в която сме живяли.